Цветанов. Първо центриране към Георги Минчев, ударя над вратата. Пътунчев е Георги Минчев. Три гола в рамките на последните два мача за черно-белите. Петър Витанов. Добре, отлично дори за Карагарен. Ще може ли той да завърши? Пада в наказателното поле Бирисент Карагарен. Играта продължава. В редовна позиция бе Бирисент Карагарен в момента, в който получи подаването от Петър Витанов. Интересна истината, много интелигентна игра от полузащитника. Визирам Петър Витанов в момента, в който изведе Бирисент Карагарен. Изпълнява. Удар на Мален Бана. Право в ръцете. Страж. Андриан Краев и трудно можеше този удар да стигне до вратата на Локо Пловдив. Сега пък домакините на своя ред контратакуват опита на Димитър Или. Не, никакво ще обаче динамиката в представането на двата отбора. Димитър Илиев справи се с Георги Александров. Карагарен. Бирисент Карагарен стреля. Звонимир Миколич обаче спасява. Потърси близкия ъгъл. Бирисент Карагарен и отправи топката право в тялото на Димитър Илиев. Добра комбинация между капитана Локомотив Пловдив и Кристиан Илич. Сега Георги Минчев. Спрати топката на фланга и моментално тръгна към наказателното поле. Локо Комиланов забрави за Кристиан Илич. В един момент Тома Даске, образно казано, остана между двама футболисти на Локо Пловдив, което е тотално недопустимо. И Георги Минчев, и Кристиан Илич бяха в близо до ситуацията. Топка ще бъде достигната от Момчил Цветанов. Да, той има опцията да подава за Димитър Илиев. На ситуацията топката тупна тук преди отиграването на тази топка за отиграване и тя попадна в краката на Димитър Илиев. Илиев към Георги Минчев, има вдигнат флаг за засада. И тук абсолютно коректно. Дадат идея, с което да превземат вратата на съперника. Какъв шанс! Насир Мохамед бе точен. То Пиргов нямаше.